Безсънни нощи, неспокойно дете, многократни повръщания, следващи напъни за изхвърляне на секрети. Едва ли някой от нас, родителите, не е преживявал такава емоция със своето любимо съкровище? Защото кашлицата е най-честият симптом детската възраст. Здравейте! Аз съм доктор Емилия Баева и съм детски лекар в град Добрич. Днес имам удоволствието и не леката задача да ви запозная с симптома кашлица в детската възраст. Като моята беседа ще се опита да даде отговор на следните по-важни въпроси, които считам, че интересуват повечето от вас. Какво представлява кашлицата? Как да различим колко опасна е тя? Коя кашлица се среща най-често в детската възраст? И какво да предприеме родителя, ако неговото дете кашля? Няма друг симптом в детската възраст, който се среща толкова често в нашата практика, и затова не случайно ние наричаме, че кашлицата е най-кошмарният симптом за детския лекар, защото тя се среща толкова често, колкото и трудно е нейното повлияване от предписваното лечение. И така, какво представлява кашлицата? Това е един мощен физиологичен механизъм за очистване на дихателните пътища от излишни секрети и чужди материи. В лигавицата на дихателните пътища има едни специални нервни окончания, които ние наричаме рецептори. При попадането на някои чужди материи или събирането на излишни секрети в дихателните пътища, тези нервни окончания се дразнят и рефлекторно се предизвиква кашлица. Затова казваме, че кашлицата е защитен механизъм. Тя очиства дихателните пътища от тези излишни или неправомерно попаднали в дихателните пътища материи. Такива окончания, рецептори, има и в обвивката на белия дроб, така наречената плевра. А в алвеолите, това са най-малките структурни единици на белия дроб, нервни окончания липсват. Затова много често в нашата практика се случва малки кърмачета в ранна кърмаческа възраст да имат секрети, гърдичките им да хъркат, но те не могат да се откашлят, защото липсва дразнене на нервните окончания и не се поражда кашличен рефлекс. Едно от най-трудните състояния, които ние, детските лекари, срещаме в своята практика при дихателните инфекции. Специфични дразнители на тези нервни окончания или рецептори, това са вдишани чужди тела. Ще отворя една скоба и ще кажа, че аспирацията на чуждо тяло в дихателните пътища се среща твърде често в детската възраст, защото децата притежават умението и любопитството да поставят всичко в своята уста. Най-често се аспирират парченца от ядки, предимно фъстъци, но в нашата практика сме наблюдавали парченца от мозайки, пирони, видии и какво ли още не. Друг дразнител на дихателните пътища, на нервните окончания на дихателните пътища, това са вдишани частици прах или химически вещества. Дразнител е самия отток или набъбване на лигавицата. Хиперсекрецията, това е повишеното отделяне на секрети в дихателните пътища и, разбира се, възпалителна реакция, която възниква най-често в резултат на инфекциозен или алергичен процес. И така да обобщим. Кашлицата е защитен механизъм на дихателната система.
но тя в същото време изпомага много за разпространението на въздушно-капковите инфекции и със сигурност е изключително досадна за страдащото дете и изключително обезпокоителна за неговите родители. Всъщност, реално погледнато, кашлицата е изключително полезна за здравето. Но, както казваме ние, просто тя да не тие от дома. Към симптома кашлица съществува различно отношение, както от страна на лекаря, така и от страна на родителя. От пренебрегване на състоянието, ако се касае за единични прокашляния, до пълно изследване, подлагане на децата на най-разнообразни и понякога ненужни диагностични и терапевтични манипулации. Защото, освен от страна на лекарите, нееднозначно е, разбира се, отношението на вас, родителите, към този симптом. Защото за някои кашлицата е нормално състояние на неговото дете. То се прокашля няколко пъти през деня или през нощта, няма никакви други съпътстващи симптоми и не създава безпокойство на родителя. Но понякога, разбира се, ако не се придружава с други сериозни симптоми. Но при някои родители кашлицата, дори единична такава, създава изключително безпокойство на родителя и е повод те да обикалят със своето дете от лекар на лекар, докато намерят този, който да потвърди тяхната тревога. В следващите няколко минути ще ви кажа няколко цифри, с които да ви убедя, че кашлица не се среща само толкова често при вашето дете. В Съединените американски щати, например, 29,5 милиона годишно са посещенията в първичната лекарска практика по повод симптома кашлица. За съжаление, у нас такива данни не са събирани досега, но още от средата на миналия век е пределно ясно и доказано, че децата боледуват по-често с симптом кашлица два пъти по-често, отколкото възрастните пациенти. Съществуват различия в симптома кашлица и в отделните възрастови периоди на детската възраст, като ще припомня само, че за детска възраст ние говорим в периода между 0 и 18 години. Най-често симптома кашлица се среща във възрастта между 2 и 6 години, като постепенно намалява и затихва в ранната училищна и в младежката възраст. Тези различия не са случайни. Те се дължат на анатомофизиологичните особености на дихателната система през тези различни възрастови периоди. Защо? Защото зрелостта на дихателната система е различна. Зрелостта на кашлящния рефлекс е различна. Структурата на гръдната стена е различна. Просвета, размера на дихателните пътища е различно. Разбира се, имаме особености на дишането по време на сън и изключително от голямо значение е включването на съзнанието в акта на дишането. Други характеристики на кашлицата, които определят причината за често търсене на лекарска помощ, това е нейната продължителност, тревожността на родителите и колко често едно семейство определя своето дете като често боледуващо. Искам само да ви кажа, че делът на посещения при лекар по повод кашлица заема 1/3, около 30% от всички посещения при лекар за деца от възраст до 0, от 0 до 18 години. С тези няколко цифри искам да ви убедя, че кашлицата не се среща толкова често само при вашето дете. В следващите няколко минути ще се опитам да отговоря на вашата тревога. Колко опасна е кашлицата? Искам да ви уверя, че наблюдателният родител изключително много може да помогне
на лекуващия лекар на своето дете, ако може да определи вида на кашлицата. Защото има случаи, когато ако детето кашля, то ще прокашля и по време на посещението при лекара и ние ще можем да се ориентираме във вида на кашлицата. Но когато детето не кашля толкова често, или ако кашлицата е предимно сутрин след ставане от сън, или е по време на нощния сън, тогава само подробното описание на родителя може да насочи лекаря към вида на кашлицата. Ще ви дам някои насоки и някои определения на най-честите кашлици, които се срещат в детската възраст. Ще започна с така наречената лаяща кашлица. Тя се дължи на възпаление на горните дихателни пътища, най-често на ларингса или още наречен грахлян и трахеята. Проявява се в резултат на вирусна инфекция преди всичко, може да се дължи макар и по-рядко на бактериална инфекция, но забележете и на промени в температурата през нощта и разбира се, може да бъде причинена от алергия. Тъй като въздушните пътища при малките деца са по-тесни, независимо дали възпалението се дължи на инфекция, дали се дължи на алергия или се дължи на промяна в околната температура, при всички случаи, когато имаме сериозно възпаление, лигавицата набъбва или се надува. И при тесните дихателни пътища на малките деца се получава затруднение в дишането и по-специално в дишването. Тази кашлица е много характерна със своята проява през нощта, най-често към разсънване. Понякога детето си ляга здраво и внезапно, при пълно здраве, около 0-4 часа то се събужда с тази пристъпна, лаяща кашлица. Дишането на детето става много затруднено. Затруднява се вдишването и се чува един особен звук, наподобяващ кукуригане. Кашлицата е къса, тя е кънтяща, наподобява лай и затова се нарича лаяща. Тази кашлица е много драматична, защото тя не облекчава детето, а напротив, много го изтощава. Друга кашлица, която също има своите особена характеристика, е така наречената магарешка кашлица. Това е особена пристъпна кашлица, кашля се често, откъслечно, едно след друго, прокашляния и в края на този кашлечен пристъп има един особен звук при вдишване, който наподобява магарешки рев. И затова тази кашлица е наречена магарешка. Пристъпите следват един след друг и са много мъчителни, завършват понякога с повръщане на гъст жилав секрет, който може да облекчи детето. Защото по време на кашлешния пристъп то се измъчва, става много неспокойно, лицето се зачервява, понякога посинява, очичките се насълзяват. Тази кашлица се среща при инфекция с една особена пръчковидна бактерия, наречена Бордетела пертусис. Заболяването се нарича коклюш или още магарешка кашлица. То е съпроводено с други симптоми – хрема, кихане, повишена температура. Заболяването, искам да ви обърна внимание, е силно заразно. То се разпространява по въздушно-капков път, но се разпространява и чрез замърсени вещи и повърхности. Среща се най-често при деца под една годишна възраст, изключително тежко и сериозно заболяване, което води много често до осложнение, а това е най-често пневмонията и в миналото до неблагоприятен изход. За щастие, въвеждането на задължителната имунизация у нас намали максимално проявите на това изключително опасно и сериозно заболяване. Искам да ви напомня, че имунизацията за коклюш е включена в така наречената 5-валентна ваксина.
Това е ваксината, известна в момента по имунизационния календар на Република България с търговското наименование Петаксим и включва имунизация за дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенция тип Б. Прилага се за деца в кармаческа възраст на 2, 3 и 4 месеца, след което по определена схема има поддържащи бустерни дози. Ще отворя една скоба, за да кажа, че благодарение на имунизациите в нашата страна, честотата на така наречените ваксино-предотвратими заболявания изключително много спада. В момента има една кампания от необоснован страх и даже бих казала особени нападки срещу имунизациите, но това не е тема на нашата лекция. Само искам да ви кажа, че в своята практика аз съм имала възможност да се убедя как непоставянето на имунизация за морбили доведе преди няколко години до една тежка и масова епидемия. От коклюш могат да боледуват и новородени деца. Като особен резервуар на инфекцията са родителите на нашите деца и техните родители. Затова в съвременния свят се препоръчва при очакване на бебе в семейството да се имунизират родителите и бабите и дядовците, които ще контактуват с нашето бебе. Следващ вид кашлица е кашлица, която е съпроводена с особен звук, наподобяващ кихане при издишване и често със свиркане на гърдите. Това е кашлицата, характерна при възпаление на долните дихателни пътища или белия дроб. Подобно кашляне се наблюдава при астма и при вирусната инфекция, наречена бронхиолит. Тази кашлица е съпроводена със свиркане на гърдите и се съпровожда поради затруднение в издишването на въздуха. Докато при възпаление на горните дихателни пътища се затруднява вдишването на въздуха, то при възпаление на долните дихателни пътища и белия дроб, затруднението е при издишване на въздуха. В никакъв случай не трябва да забравяме като причина за тази характерна кашлица и попадане на чуждо тяло в дихателните пътища. На следващо място – нощна кашлица. По принцип, драги родители, за кашлицата е характерно нейното изостряне през нощта. Защо? При настинка и грип, секретите от синусите и носа, когато детето е в легнало положение, се стичат по задната стена на фаринкса и това продуцира кашлица. В същото време, нощна кашлица може да се среща и при заболяването аденоидит. Това е възпаление на аденоидната вегетация или още както я наричаме трета сливица. И това възпаление може да се прояви само с нощна кашлица. Тук на помощ идват консултациите с оториноларинголог, който да прецени достатъчно ли е голяма аденоидната вегетация, за да пречи на нашето дете и тя да бъде отстранена. Моят практически опит е показал, че при голяма аденоидна вегетация, която се атакува с инфекциозни причинители и се развива аденоидит, единственото радикално лечение е нейното отстраняване. Защото с антибиотичното лечение ние потискаме инфекцията на аденоидната вегетация, но никога не можем да излекуваме окончателно и при най-малка провокация следват непрекъснато една след друга респираторни инфекции. Бронхиалната астма и въобще алергиите също се характеризират с изострена нощна кашлица. Защо това е така? Обяснението е ясно. По време на нощния сън бронхите имат по-голяма чувствителност и раздразнителност. Много важен факт е да споменем, че нощна кашлица се среща и при едно заболяване извън дихателната система.
Това е така наречената рефлуксна болест. Рефлуксната болест се среща до 22% при децата на възраст от 3 до 18 години. И отново ще отворя една скоба, за да ви покажа, че почти 80% от децата са посещавали поне 5 лекари, докато се установи диагнозата рефлуксна болест. Рефлуксната болест се съпровожда с повръщане, но може да го няма. Може да има само леко изтичане на храна от устата или така наречения симптом на мократа възглавница. Сутрин наблюдателната майка забелязва едно малко мокро петно на възглавницата, което показва, че през нощта е имало някакво изтичане на стомашен сок от устичката на детето. При големите деца тази нощна кашлица може да бъде придружена с оплаквания от коремна болка и парене зад гръдната кост. На следващо място – кашлица през деня. Искам да ви обърна внимание, че по принцип студеният въздух и физическата активност на нашите деца през деня винаги могат да влушат кашлицата. Когато обаче ние не намираме симптоми на някаква дихателна инфекция, добре е да си помислим къде точно пребивава нашето дете през деня, когато кашля. Дали е навън и в момента имаме цъфтеж на полени, което е особено актуално през днешните дни. Дали е у дома и е подложено на въздействието на домашен и библиотечен прах. Дали у дома имаме домашен любимец. Дали е подложено на експозиция на цигарен дим. Защото кашлица се среща не само при инфекция. Кашлицата може да се дължи на вдишване на прах, може да се дължи на различни аромати, дезинфектанти, най-често използвани в детските градини, на ароматизатори, на дезодоранти. На следващо место искам да ви обърна внимание на кашлица, която е съпроводена с висока температура. Кашлица, хрема, повишена температура. Запомнете, скъпи родители, това са трите основни симптоми за дихателна инфекция. Когато температурата се повиши над 39 градуса, особено ако имаме промяна в дишането, в характера на дишането, в неговата честота или се чува някой от характерните звуци, за които говорихме малко по-рано при вдишване или издишване, задължително трябва да се подозира някакво сериозно заболяване и моят съвет към вас е веднага веднага тичайте при лекар. Кашлица с повръщане. Повръщането по време на кашлица се дължи най-често на силния рефлекс, който децата имат за връщане на храна. Повръщане, кашлица с повръщане се среща както при обикновена настинка и грип, така и при астма. Тя се дължи на попадане и изхвърляне на секрети от гърлото, които са попаднали в стомаха. И стомаха също се опитва, както и дихателните пътища, да се изчисти от попадналите чужди материи в него. В тези случаи повръщането най-често е инцидентно и в малко количество, но когато не спира, а се задълбочава, то може да доведе до обезводняване и може да се превърне в сериозен проблем. Няколко думи бих искала да кажа за така наречената постоянна кашлица. Просто има родители в моята практика, които твърдят, че тяхното дете кашля постоянно. Тук е много важно да обърнем внимание, че има деца, които боледуват често от дихателни инфекции. И тъй като продължителността на кашлицата, след малко в моята лекция ще стане ясно коя кашлица колко време може да продължи, започва да затихва, но почти не е спряла, когато детето отново се разболява от нова вирусна най-често инфекция. Кашлицата се променя,
Тя се засилва и така се повтаря периодично и циклично през година, през месеците. И майката започва да забравя, че детето в един момент почти е спряло да кашля и даже има и така наречените светли периоди. Просто всяка майка в своето безпокойство приема, че нейното дете има постоянна кашлица, без да може да диференцира и да отграничи, че практически се касае за прекарване на една инфекция след друга. Но постоянна кашлица може да имаме при алергия, при астма и при хронични инфекции на синусите и на дихателните пътища. Ако кашлицата продължи повече от 3 седмици, независимо, че не се придружава от никакви други симптоми, задължително всяка майка трябва да посети своя лекар. Коя кашлица се среща най-често в детската възраст? Кога говорим за остра и за хронична кашлица? Ще припомня отново, че кашлицата е един защитен рефлекторен механизъм, който се получава в резултат на механично, инфекциозно или алергично дразнене на дихателните пътища. Но независимо дали това е една естествена реакция за очистване на дихателните пътища или е предвестник на някакво сериозно заболяване, много зависи каква е кашлицата. За остра кашлица говорим тогава, когато тя се е появила скоро и продължава до 3-4 седмици. За хронична кашлица приемаме, че се касае, когато нейната продължителност е повече от 8 седмици. И тогава какво? Тъй като никакво става в периодите, когато кашлицата продължава между 4 и 8 седмици. Защото, разбира се, никога няма черно и бяло. И когато кашлицата продължава повече от 4 седмици, но по-малко от 8, ние наричаме провокирана остра кашлица. Защото съществува така наречената поствирална кашлица. Т.е. кашлица, която се проявява след една прекарана вирусна инфекция. Вирусната инфекция остава бронхите с повишена реактивност, т.е. ние наричаме хиперреактивни бронхи. И те могат да се подразнят от най-различни други дразнители, неспецифични, за които говорихме малко по-горе. Т.е. детето вече е оздравяло, но все още студен въздух, промяна в температурата, топъл студен въздух, рязка промяна в околната температура, климатици, парно, газирани напитки, по-сухи дразнещи храни, частици, прах, ароматизатори и всичко друго, което може да си помислите и сигурна съм, че вие сте обръщали внимание в своята практика, могат да поддържат една периодична кашлица, която обаче отзвучава до 8 седмици. Но тази кашлица искам да споделя с вас от моя опит, че е кашлицата, която най-често буди тревога у родителите. И е повод за посещение при лекар. А лекар не открива симптом на заболяване и се опитва да внуши своето спокойствие и на майката. Разбира се, много трябва да се внимава, дали няма други придружаващи симптоми. Още един вид кашлица бих искала да ви кажа. Така наречената се повтаряща кашлица. Тя е кашлица, която се повтаря поне два пъти в годината. Обикновено е свързана с настинка и продължава не повече от една-две седмици. Само че, когато периодите между боледуванията са кратки, видът на кашлицата е трудно различим от родителите. И това обаче е важно да се знае, за да може да се определи по-нататъчното лечение. Защото в тези случаи родителите в никакъв случай не бива да лекувате детето си сами, а задължително трябва да го заведете на лекар. През есента много често се среща така наречената изолирана неспецифична кашлица. Отново ще ви припомня,
че в над 95% от случаите кашлицата се дължи на вирусно заболяване. И това не е задължително грип. Може да бъде причинено от различни други респираторни вируси. Затова, тъй като вие, родители, трудно може да разграничите отделните дихателни инфекции според своя причинител, затова никога не прибягвайте към самолечение. Особено когато става въпрос за най-ценното, което имате – вашите деца. Не искам да се спирам на факта колко е уязвим детски организъм, колко е недобре развита имунната система, на колко изключително вредни фактори от околната среда, включително и в начина на хранене, са подложени нашите деца. И затова понякога заболяванията протичат коварно, маскирано и вие не бива да си позволявате да лекувате децата си сами. Най-много в опит да облегчите състоянието, защото кашлицата наистина буди безпокойство у детето и нарушава неговия сън, може да дадете чай, съдържащ мента, мащерка или ехинацея. Но всеки сироп за кашлица трябва задължително да се купува след консултация с лекар. Защо? В нашата литература се споменава, че между 8 и 12% от всички вирусни инфекции на горните дихателни пътища, които ние определяме като настинки, се проявяват вторични бактериални осложнения. Искам да ви кажа, че първичните бактериални инфекции на дихателната система се срещат изключително рядко в нашата практика. Най-често за бактериална инфекция говорим като осложнение на вирусната инфекция. В тези случаи, между другото, този вид бактериални инфекции по-малко ни плаши, защото те се подават по-лесно на лечение, отколкото първичните бактериални инфекции и организма ни ги преодолява много по-лесно. И така, кашлицата. Това е най-честият симптом в практиката на детския лекар. И симптома, който понякога изключително трудно се повлиява от предписваното от нас лечение. Случва се в моята практика и в практиката, убедена съм на почти всички колеги, при нас да дойде дете, което по повод продължителна кашлица е било подлагане на много изследвания, е било подлагано на много изследвания, на най-различни терапии, но без резултат. И защо? Защото не определя точния вид на кашлицата и естествено следствие от това не е предписано подходящото лечение. Много често, когато кашлицата ни очумява продължително време, родителите ни питат: няма ли скрита пневмония моето дете? Или няма ли някаква неизяснена алергия? И какви ли още не многобройни въпроси? Скъпи родители, кашлицата е симптом със защитен характер. Запомнете го. И в повечето случаи ние, лекарите, не се стремим да я потиснем, а да я облекчим. Искам да ви уверя, че лекаря не бива да лекува кашлицата. Добрият лекар, добрият детски лекар не лекува кашлицата. Той я контролира. Облекчава и подпомага нейния защитен ефект. Защото в практиката съществуват многобройни лекарствени средства, за всяко от което се твърди, че то облегчава и подпомага кашлицата. Но това не е така, защото трябва да се познава характера на кашлицата и да се познава механизма на действие на всеки един от многобройните сиропи, таблетки и капки, които се предлагат в момента на нашия пазар. Ние трябва да можем да определим кашлицата според следните характеристики. Продължителност на кашлицата. Дали се касае за остра или хронична, както говорихме. Каква е нейната качествена характеристика? Дали тя е суха, дали е влажна, дали е лаеща, придружена със свиркане и така нататък. И според причината, вече ние определяме
като неспецифична, специфична и нормална, колкото и да ви се струва думата неуместна. При наличие на кашлица, диагностиката на заболяването, зад което се крие симптома кашлица, се извършва на принципа на отхвърляне на диагнозата. Тоест, когато при нас дойде едно дете с кашлица, ние сме определили каква е нейната продължителност, какъв е нейния вид, ние започваме да търсим каква е причината за кашлицата. И в зависимост от това има ли придружаващи симптоми и какви са те, ние започваме да отхвърляме едно след друго различни заболявания. И когато ние не откриваме белези за дадено заболяване, тогава ние приемаме, че кашлицата е нормално състояние, нормално в кавички, и че това ще бъде едно самоограничаващо се състояние. При децата разпределението на причината за кашлиците в нисходящ ред са така. На първо место инфекции на горните дихателни пътища. На следващо место астма. Следва заден ринит. Въздействие на агенти от околната среда, включително и основно експозиция на тютюнев дим. Гастроезофагеална рефлуксна болест, заболяване на храносмилателната система, за което маркирахме няколко думи преди това. И на следващо място вече са групата на всички останали причини. Аспирация на чуждо тяло, имунодефицитни състояния, вродени аномалии на дихателната система, но и вродени аномалии на сърдечно-съдовата система, психогенна кашлица. Въпреки очертаващата се през последните десетилетия тенденция за увеличаване честотата на разпространение на астмата и алергичните заболявания на дихателния тракт детската възраст, моля ви запомнете, водеща причина за изява на кашлицата като симптом при децата си остават инфекциите на дихателните пътища и преди всичко инфекциите на горните дихателни пътища. Алергиите наистина се увеличиха и не случайно говорим, че 21 век ще имаме епидемия от алергии. Искам да споделя своята тревога, че всяко второ или трето дете, което посещава моята практика, приема противоалергичен препарат от групата на така наречените антихистамини. Едни лекарства, които имат своето безспорно място, своята безспорна и неоценима роля. Те са ни неоценим помощник в практиката, но не бива да се изписват излишно. Има деца, които ги пият с месеци и години, без да е нужно, а те си имат и своите странични действия. И пак ще ви припомня с риск да бъда досадна. 80% от причините за кашлица в детската възраст се дължат на инфекции на горните дихателни пътища. Независимо от това, дали причината е от инфекциозно естество, вирусна инфекция, бактериална или някакъв друг микробен агент, децата кашлят по един и същи начин и за това тази кашлица е етиологично неспецифична. Това е неспецифичната кашлица. Не можем, когато чуем едно дете с такава кашлица, да определим какъв е нейният причинител. Това е етиологично неспецифичната кашлица. От друга страна, имаме така наречената специфична кашлица. При нея, дали по нейната характеристика, дали по продължаващата симптоматика, дали заради това, че детето ще има сърдечен шум, или има анамнеза за задух, има анамнеза за отделяне на кръв, така наречения в храчките кръвохрак, дали детето ще има сърдечен шум, дали ще има болка в гърдите, дали ще има особена находка при прегледа от страна на белия дроб, изоставане в физическото развитие, контакт с болни от туберкулоза или с коклюш и други подобни, тогава ние говорим за етиологично специфична кашлица, т.е. кашлица, за която можем
с голяма вероятност, да предположим и по някакъв начин с методи, с които разполагаме, да докажем етиологичния причинител на кашлицата. И разбира се, трябва да кажем за няколко думи за психогенната кашлица, която се среща много по-рядко в детската възраст, отколкото при големи пациенти. И у възрастните пациенти тя се съпровожда с някакво чувство за тревожност, докато при децата с психогенна кашлица, връзка кашлица-тревожност не сме наблюдавали най-често. Какъв е алгоритъма на поведение, ако едно дете кашля? Значи, първо, разбира се, го преглеждаме. Преценяваме характер на кашлицата. Но ако тя предписваме нужното според нас лечение. Ако обаче кашлицата продължава повече от 3 седмици, повечето автори, а включително и аз в своята практика, прибягвам до следния диагностичен алгоритъм. Рентгенография на белия дроб, едно изключително полезно изследване, наречено спирометрия или функционално изследване на дишането, неинвазивно, неболезнено, само че може да се изпълнява при деца над 8 години, а при някои по-интелигентни деца бихме могли да опитаме и след 6 годишна възраст, защото това изследване е много показателно, но изисква съучастие на детето. Просто изисква детето да ни съдейства. Следват кръвните изследвания, следва микробиологичното изследване и ако до тук не сме установили причината, етиологичната причина за кашлицата, ние следва да направим вече инвазивните изследвания, бронхоскопия, да направим микробиологични, цитологични изследвания и разбира се, ако се налага, компютърна томография и ядрено-магнитен резонанс в крайен случай. Има автори, които не приемат този алгоритъм и не го смятат за задължителен в детската възраст. Това зависи от лекуващия лекар, от това колко познава той детето, неговата реакция към различни инфекции, неговото наблюдение и неговия опит. Няколко думи бих искала да кажа по отношение на лечението, особено когато кашлицата е пролонгирана. Родителите обикновено са използвали страшно много медикаменти, които се продават без рецепта. Те са използвали различни сиропи, и билкови, и небилкови. Те са използвали различни таблетки, най-често за смучане, ако възрастта на детето позволява. Вие обикновено сте използвали различни спрей форми. Вие сте използвали инхалации. Между другото, инхалациите са изключително полезни, изключително облегчаващи състоянието на детето, ако се прилагат правилно и разбира се, имайте достатъчно търпение, за да отделяте тези нужни минути, за да правите инхалации на вашето дете. Искам да споделя своята тревога, че в 70% от общата практика назначаването на антибиотици на децата най-често се дължи на симптома кашлица. Не говорим за диагноза, а говорим за симптом кашлица и той най-често се дължи на инфекции на горните дихателни пътища. Колкото и години наред да си говорим, че най-често инфекциите на горните дихателни пътища се причиняват от вируси и антибиотичното лечение е ненужно, излишно, опасно, водещо до алергизиране на организма, водещо до дисбактериоза и унищожаване на нормалната и полезна флора в чревния тракт, масово на децата се назначават антибиотици. Но защо е това е така? Защото много често родителите на деца с остра инфекция на дихателните пътища посещават спешен кабинет, където лекара не познава развитието на детето, не познава неговата имунна система и не знае как детето ще реагира на това. И вероятно, желание за защита, желание за свръх протектиране и понякога вероятно и от страх, той назначава антибиотик.
Разбира се, тук има значение как ще оценим ние тревожността и очакванията на родителите. Когато родителят е много настоятелен, когато родителят е много обезпокоен, когато той казва реплика «Моето дете няма да се оправи без антибиотик» или когато, ако наистина се наложи на третия, четвъртия ден, когато вече не се касае само за вирусна инфекция, а имаме насложена бактериална инфекция, да се включи антибиотик и лекаря усеща упрек в това, то тогава може да се изписват и от лекарите ненужно антибиотици. Много е често вие, родителите, понякога да бъдете убедени, ако ние преценим, че се касае за нормална или неспецифична кашлица, е нужно да проявите търпение, да не се предприемат никакви конкретни действия, да изчакаме симптомите да затихнат сами, защото пак ще ви кажа, кашлицата е защитен механизъм и много често това е едно самоочистващо се състояние, на което ние можем да помогнем, давайки билкови чайове, за които споменах, правейки инхалации на нашето дете. Но, разбира се, кашлицата е симптом, който често безпокои детето, нарушава неговия нощен сън. То става раздразнително. Това причинява дискомфорт на цялото семейство. Разбира се, притеснения на родителите и опасения за сериозни последици. Затова много проучвания са правени в тази насока. И искам да споделя с вас резултатите от едно. Около 90% от родителите на деца, които са имали, разбира се, продължителна кашлица, във въпросника, специално подготвен за тази цел, са обяснявали, че стреса е най-големият им проблем. И че те са консултирали с лекар повече от 5 пъти в годината своето дете, а при някои пациенти това достига до 20 пъти годишно. 10% от случаите родителите са консултирали своето дете по повод по-продължителна кашлица 20 пъти. Родителите не приемат кашлицата като тривиален симптом, дори когато е ясно, че тя е свързана с остра вирусна инфекция. И ние всички го разбираме, защото ние всички сме родители. Но искаме да кажем, че понякога ние ще помогнем на нашето дете, ако не бъдем агресивни със своята терапия. Накрая бих искала да завършва своята презентация с това, че кашлицата трябва да бъде обмислена естествено и от гледна точка на качеството на живот. И така, въпреки че честотата на разпространение на кашлицата в детската възраст е изключително висока, в литературата липсват достатъчно доказателства за ефективно и ефикасно управление на кашлицата. Извинете. С това изчерпах най-важните опорни точки, които бих искала да ви дам, за да можете вие за себе си да отговорите на въпросите. Колко е опасна кашлицата? Как да познаете кога да отидете на лекар? Как да обясните на вашия лекар характера на кашлицата? Колко продължителна е тя? Какви други съпътстващи симптоми има? И ако от моята презентация са останали неизяснени въпроси, сега е времето вие да ми ги зададете. Милена от Сливен, благодаря за въпроса, за който аз споменах накратко в моята беседа, но сега ще се опитам да обясня малко по-подробно. Тя задава следния въпрос. Може ли малките деца да кашлят без причината да е в белия дроб? Милена, напълно е възможно. Най-честата причина
за кашлица, дължаща се на заболяване извън белия дроб, това е така наречената гастроезофагиална рефлуксна болест. Едно състояние, което се среща изключително често през последните години. То се дължи на генетична предиспозиция. За съжаление, дължи се на затлъстяване. Дължи се на факторите, които спомагат по-голямата му частота. Това са пасивно и активно тютюнопушене. Защото пасивното тютюнопушене, никотиновия дим, понижава тонуса на тъй наречения долен езофагиален сфинктер. Това е връзката между хранопровода и стомаха и благоприятства връщането на храна от стомаха към хранопровода. И тъй като това става най-често нощно време, по време на сън, мънички частици, аспирирани в трахеята, предизвикват този рефлекторен механизъм, за който говорихме. Организма се опитва да изтласква необичайните чужди материи, защото малки капчици стомашен сок се явяват чужда материя, дразнят нервните окончания в дихателните пътища и нашето дете започва да кашля. Затова ние трябва да правим връзка между кашлицата с различни ситуации, с сън, с хранене, с дишване на въздух. Суха кашлица може да възникне и у напълно здрави деца, когато след игра на открито, те влизат в силно затоплено помещение. В тези случаи се появява едно компенсаторно, как да го нарека, набъбване, хиперемия на лигавицата на ларингса, на гръкляна и в резултат на това кръвонапълване се получава кашлица. Друга причина за кашлица извън белия дроб, това са парно, климатици, ароматизатори, дезодоранти, дезинфектанти. Следващия въпрос задава Петя Иванова от Бургас. Тя казва така. Моята дъщеря е на 14 години. Много е стеснителна и често получава суха дразнеща кашлица без други признаци на болест. Моля ви, кажете, може ли тази кашлица да е на нервна почва? Да. Кашлицата понякога има психогенен характер. Тя се обославя от емоционални и от психологични проблеми. Аз малко бегло се спрях на тази кашлица, но бих искала да ви кажа, че през последните години, особено от тинейджери, тази кашлица започна да се проявява. Каква е нейната особеност? Как ще я познаете? Тя е много специфична с това, че е изключително честа през деня. Детето кашля през 5-10 минути, но стихва и изчезва през нощта. Тоест детето има абсолютно нормален и спокоен сън, без нито едно закашляне. И в момента, в който то стане от леглото, отново започва. На всеки 5-10 минути една отривиста, дразнеща, непродуктивна кашлица. Обикновено тя се среща при деца, които са стеснителни, емоционални, по-затворени в себе си или както още ги наричаме интровертни. Къде тук може да сгреши един родител? На първо место да фиксира вниманието на всички върху кашлицата на детето. С това още повече задълбочава емоционалното и психологично напрежение от детето и кашлицата се засилва още повече. Разбира се, не трябва да правим и обратното. Да неглижираме всички близки и лекаря тази кашлица, с което отново само че на обратния механизъм на негативната емоция, ние да засилим проявата на тази кашлица. Искам само да ви кажа, че с това не отговарям на вашия въпрос. Да, вашето дете има психогенна кашлица, защото липсват точни клинични белези, по които ние можем да поставим диагнозата психогенна кашлица. Поставим я само, ако сме изключили всички останали органични или инфекциозни причини за това. Тоест, пак ще ви кажа,
Не казвам, че вашата дъщеря боледува от психогенна кашлица. Казвам само, че в съвременния живот, през последните години и в детската възраст, при деца-тинейджери, ние можем да наблюдаваме психогенна кашлица. Тоест, моят съвет при вас е, потърсете вашия педиатър, направете алгоритъма, за който говорихме, за да се изключи някакво заболяване и едва тогава приемете, че кашлицата е психогенна и тогава нейното лечение няма да бъде с билков чай или с билков сироп, а тук ще потърсим някакъв друг вид медикамент, може пак да бъде на растителна основа, с който ние ще облекчим кашлицата на вашето дете. Анелия Петрова. Доктор Баева, кога според вас е необходимо, освен преглед със слушалка, да се направи и рентгенова снимка? Анелия, задаваш ми много труден въпрос, на който аз не бих могла да дам еднозначен отговор. Защо? Ами разбира се, преценката е на лекаря. Зная, че майките много се безпокоят, когато детето кашля. Когато кашлицата е продължителна, пак ще повторя, те се страхуват да няма скрита пневмония. Тоест тази пневмония, за която се говори, че не се чува на слушалка. Наистина преценката е на лекаря. Защото когато имаме съмнение за белодробно засягане, когато имаме спомен за така наречената респираторна драма, т.е. по време на консумация на ядки или на шоколадови изделия с ядки, детето се е задавило, закашляло, посиняло, но това е траяло няколко минути, след което следва един дълъг светъл период, без симптомен на никакви оплаквания и в един момент то започва да кашля. И кашля много продължително време, но не откриваме симптоми на инфекция. Може да се касае за вдишано чуждо тяло. Тогава наистина нямаме по-ценен помощник от рентгеновата снимка. Това е основен метод при диференциалната диагноза на деца с хронична кашлица. Така че тук вие трябва да се доверите на вашия лекар. Много интересен въпрос задава Петранка от Стражица. Също въпрос, който много трудно бих могла да дам еднозначен и точен отговор. Тя ми казва така. Имам дъщеря на 5 години, която боледува много често от кашлица. Всеки път, когато отивам на лекар, а най-често се налага да отивам в спешния кабинет, защото температурата се повишава най-често нощно време, ми се предписват антибиотици. Аз се притеснявам от това, но в същото време се притеснявам и за своето дете и за това винаги ги давам. Кажете ми, какво мога да направя? Наистина въпросът е много правилен, но разбираш ли как да ти отговоря или да коментирам това? Мога със сигурност само да подчертая, че 80% от причината за кашлица в детската възраст, най-честата причина за симптома кашлица в детската възраст, са вирусните инфекции на горните дихателни пътища, които не изискват в началото на своето начало, не изискват антибиотично лечение. Но избора на лечението зависи от позоваването на причините за появата на кашлица, от нейната характеристика, от това какви други съпътстващи симптоми има тя. Защото мога само да ти кажа, че симптома кашлица не е показание за антибиотик. Показание за антибиотик е бактериална инфекция. Може би ще ми позволиш един съвет от моята връзка с моята дългогодишна практика. Всяко дете трябва да бъде наблюдавано от един лекар. В продължение на месеци и години не случайно у нас се въведе системата на личния лекар. Защото този лекар познава особеностите на твоето дете. Той знае колко често боледува. Той знае как реагира на лечението. Той може да стимулира и да подпомогне неговата имунна система, за да го подготви за предстоящия есенно-зимен сезон, когато детето ти боледува по-често. И всичките тези неща. Ти не трябва да бързаш, когато детето повиши температура, веднага да отиваш в спешния кабинет. Изчакай, дай му противотемпературно средство, ако температурата е висока,
Но нали искам на всички вас, майки, уважаеми, да припомня, че до 38 градуса отдавна вече не се препоръчва даването на температура понижаващ медикамент, защото това само пречи на организма да реагира на инфекцията. И още един въпрос. Майя от Варна. Защо кашлицата продължава доста време, след като детето вече няма температура, чувства се добре и лекаря казва, че е здраво? Значи, с няколко думи ще обобщя, може би не си имала възможност да изслушаш цялата ми лекция или аз не съм била достатъчно убедителна и ясна, че хронична кашлица се среща при немалък брой заболявания. И при някои болни тя продължава с месеци и е сериозен проблем при детето. Но най-често, касае се в тези случаи за заден ринит, за астма, за рефлуксна болест или на комбинация от тях. Само че в много голям процент от случаите, най-вероятно и в твоя случай става въпрос за така наречената поствирална кашлица, т.е. за една повишена реактивност на бронхите. Детето е оздравяло, инфекциозният причинител е вече елиминиран от организма, но все още бронхите имат една повишена чувствителност, поради което детето ти все още може да накашля, ако се подразни от някакъв неспецифичен дразнител. Това са за сега вашите въпроси. Искам да ви уверя, че ако у вас възникнат нови и нашето време е все пак ограничено и не можем да отговорим на всички, не се притеснявайте. Задавайте своите въпроси и вие задължително на указания от вас имейл ще получите отговор. Искам накрая да ви кажа отново и да апелирам към вас. Не прибягвайте до самолечение на вашето дете. Не използвайте стари рецепти. Не използвайте съвети от интернет. Не използвайте рецептата на съседката. Защото никога не може да сте сигурни дали зад кашлицата на вашето дете се крие сериозно заболяване или тя е безобидна. Честотата, силата на кашлицата при децата не корелира с тежестта на заболяването, скъпи родители. Понякога дете с тежка пневмония може да кашля много рядко и кашлицата да е нехарактерна. Защото ще ви припомня, че в алвеолите, най-малките структурни единици на белия дроб, където става възпалението при пневмонията, няма нервни окончания и няма кой да дразни, няма рецептори, които да се дразнят. И обратно, много често, една продължителна, кънтяща, силна кашлица може да бъде белег на една не толкова сериозна и опасна инфекция на горните дихателни пътища. Благодаря ви за вниманието. Дано да съм ви била полезна.